цигарин, кола правиш да теб, майката е буклук. Шмафай задъртя! Ходи повръща и пак са да еде. И накрая ме слака и благодари, вика, а не е лобанане, бе. Ти пак, как му кай са си! Ти пак! Който научи бе да еба, твоята мамица да еба. Мале ти, какво гнусно извинение за човешко същество! Вие сега къде отивате? На майната си. Do you speak English? Yes, I can. Еба наркомана, педераски! Давайте ти путката! Браво, Филипс! Watch out! Mark the location. Го туря на майка ти, в гроба ще го туря, да знаеш. На цялата ти фамилия ще го туря и на майка ти, баба ти и на дядо ти. Ще ти еба майката и помяра мръсен. Къде е Веско? Веско в момента е на работа. А тук вътре. На работа ти казах! Había llegado el 18 tiki tiki ti, cuando iba saliendo de mi casa ya me estaban esperando estos pacos culiaos hijos de la Maldonao, y como andaba re feliz me puse a bailar cueca a los choro tiki tiki ti taca taca ta teque teque 9 ratatatata, y me fui corriendo a comer asao y a chupar culo como con de... Victor.